скрежна трева, скрежни цветя чакат пролетта да блеснат в красота. А тя е тук, сега и винаги е била сърцевината, скрежна топлина. Разтвори я в цвят, насити я с ухание, трепти с песента й, вкуси сладостта й, докосни я в мекота, изяви я в чистота и пълнота. Не чакай, има само сега. Истият вчера и днес и вовеки.